Какво имаме сега на дъската? Имаме торнадо и слънце и дъжд. Кое е торнадото? Ами това, което ще... Ела да ми покажеш, Калоян. Вземи химикалката. Хайде, покажи ми кое ти е торнадото. Така, размести го малко, напред-назад, на където решиш. Добре, остави го сега. А по време на торнадо топло ли е? Не. Не е топло. Защо? Защото е студено и торнадото е доста силно. И има още нещо, което е духа. Духа? Силен вятър. Точно така. Щом не е топло, значи какво трябва да го направим? Трябва да го задраскаме. Нали така? Да. Нали, сега ще отбелязваме само кое е топло и кога е светло. Такава ни е темата. Вземи си тогава цвят. Какъв цвят ще си вземеш? Искаш ли червен цвят да си вземеш? Да. Точно така. И го задраскай с голям хикс, торнадото. Не знам как се пише хикс. Ето така. С А така и от другата страна. Браво! Ето това е голям хикс. Това не е почти забранено. Щом го задраскахме, значи торнадото не прави нито топло, нито светло. Има ли друга картинка, която означава също, че не е нито топло, нито светло, само с вдигната ръка без да викаме? С вдигната ръка, Боян. Заповядай. Коя е следващата картинка, по която е нито светло, нито топло? Тази ли е? Хвани я и премести малко по-близичко. Чакай малко. Да, тя да рисува в момента. Вземи я и я премести малко по-надолу. Точно така. И сега вече можеш да си вземеш цвят и да я задраскаш. Така. Какъв цвят ще си вземеш? И я задраскай. Задраскай с хикс, миличък. С хикс. Както Калоян си я задраска. Браво! Точно така. И, деца, остана една последна картинка. Георги, заповядай. Кога ще съм аз? Когато спреш да говориш, без да съм те поканила. Така, това е коя картинка? Какво е това? Това е... Какво е нарисувано на тази картинка? Слънце. Отговаря само детето, което питам. Това е... Какво е нарисувано? Слънце. Слънце е нарисувано. Точно така. Щом е слънце, то излъчва ли топлина? Да. А светлина? Чакай малко, миличък. Светлина излъчва ли? Да. Хайде да го направиш едно голямо хубаво слънце. Можеш ли? Чакай да го премести малко по-нагоре, за да ти излязат квадратчетата. Ето. Направи го сега голямо хубаво слънце. Браво! Точно така. Добре, дечица. Благодаря, Георги. Седни. Знаете ли как излизат къщите, защото торнадото е много силно? Пак говорим без да сме взели думата, нали така? Да. Аз бях. Ето следващата игра. Вау! Тук имаме друга задача. Аз. Казах без да говорим. Хайде да бъде сега Жаси. Задачата ни е разгледайте хубаво. Кой предмет излъчва топлина? Трябва да му направиш кръгче. Първо си избери цвят. Избери си цвят Жаси. Имаш право само един предмет. Не можеш да я стигнеш, ще премести я по-надолу. Хвани си кръгчето и си го премести по-надолу. Ето така. Вземи си сега цвят. Така. Добре. Взела си. Хайде. Взели си цвят? Не си. Трябва да щракнеш точно върху цвета. Така. Избери си сега цвят. Върху цвета, не върху чертичката. Готова си? Да. Това какво е?
излъчва топлина или светлина? Топлина. Това излъчва и топлина и светлина, миличка. Можеш да го закръглиш, не го задрасквай. Направи го в кръгче. Голямо кръгче. Ей така, давай. Хайде, нарисувай едно кръгче. Чакай, ти го хвана. Хайде. Айде, рисувай сега. Едно голямо кръгче да го закръглиш. Браво! Не сме го задраскали, защото той излъчва и топлина, и светлина. Точно така. Следващата картинка. Нека да бъде Лия. Заповядай. Следващата картинка ти е шапката. Я намери шапката. Къде е тя? Така, Лия, шапката излъчва ли топлина? Не. Излъчва ли светлина? Не. Значи, какво ще направим? Ще я задраскаме, нали? Да. Задраскай я тогава. Избери си цвят. С оранжево, добре. С хикс. Браво, точно така. Следващата картинка, коя да бъде? Хайде да бъде стола. Нека да участва този път Елена. Заповядай, Елена. Елена, погледни хубаво стола и помисли, ако той излъчва топлина и светлина, трябва да го сложиш в кръгче. Ако не излъчва топлина и светлина, ще го задраскаме, нали така? Да. Какво ще го направиш? Добре, избра си цвят. И какво ще направиш? Ще го задраскаш или ще го сложиш в кръгче? В кръгче. Тоест, стола излъчва топлина и светлина, така ли? Не. Деца, тихо. Не. Щом е не, какво ще го направим? Ще го задраскаме с хикс. Ще го задраскаме с хикс. Добре, задраскай го. Защото стола не излъчва нито топлина, нито светлина. Благодаря, Елена. Така, следващия предмет. Деца, казах къде трябва да стоите. На килима и да няма деца в краката ми, нали така? Да. Още по-назад, Йоан и Георги. Така, следващото дете нека да бъде Димитър. Димитър, твоята картинка е ето тази. Няма да казвам какво е. Според теб тя излъчва ли топлина и светлина? Не. Тази картинка какво изразява? Какво има на нея? Какво е това? Купа. Купа, да. Какво я правим тази купа? Отдолу под нея какво има? Тихо, деца. Огън. Огън. Огънят топъл ли е? Да. Значи тя излъчва топлина тази картинка, така ли? Да. Какво ще направим в такъв случай? Ще я задраскаме или ще я закръглим? Ще закръглим. Браво, точно така. Хайде закръгли я сега, избери си цвят. Добре. Ти не си избрал цвят, деца. Когато си избирате цвят, трябва да щракнете точно върху самия цвят, а не никъде другаде на някое друго местенце. Точно така. Хайде сега да видим. Мисля, че пак не го направи, но давай. Да, точно така не го направи. Дай. Избираш си цвят, но щракваш точно върху цвета. Може да е по средата на цвета. Иначе не си избрал нищо. Хайде, избери си сега отново цвят. Избери си цвят внимателно. Точно така. Сега вече можеш да си по-малко, така задраска почти всички рисунки. Айде. Добре. Благодаря. Кой е следващия? Следващата картинка, деца, ще бъде ето тук има една чаша с кафе и един вестник до нея. Тя е малко особена картинка. Ако в нея има нещо топло, хайде, Алеко Жилов.
Заповядай. Избери си цвят първо. На цвета трябва да щракнеш точно върху цвета. Добре. Чакай, първо. Кажи ми. На тази картинка има ли нещо топло? Нали искаше да участваш? Дигни ръка. Това е твоята картинка. Кафето топло ли е? Да. Това може да е чай. Добре. И щом е топло, какво ще направим? Ще го задраскаме или ще го закръглим? Закръгли. Правилно. Хайде, закръгли го. Браво! Браво! Така. Следващата ще бъде Ема. Ема остана коя картинка последна, която нищо не сме правили по нея. Тихо, тихо, искам сама тя да работи. Ема, коя картинка остана, по която не сме работили? Ето тази картинка. Това какво е? Чанта, точно така. Какво ще си избереш сега? Какъв цвят? На цвета, върху цвета. Браво, зелено си избрала. Ема, тази чанта топла ли е? Не. Свети ли? Не. Значи какво ще направим? Ще я задраскаме или ще я закръглим? Ще я надраскаме. Ще я задраскаме, точно така. Хайде, задраскай я. Не на това. Избра си цвят, добре, отиди и я задраскай. Точно така. Браво, деца! Сега имаме нова игра. Благодаря, Ема. Седни. Сега, деца, първо няколко пъти казах тук, отпред на килима да няма никой, всички да минат по-назад. Сега децата, които бяха най-отпред, да минат последни отзад. Георги, за теб се отнася и за Йоан. Ето, от тази чертичка тук, да не виждам деца напред. Пречите и на тези, които стават да работят, и на мен. Така, ето я новата картинка. Тук малко се е скрила тази, затова ще я преместим. И имаме нова задача. Разгледайте внимателно картинките. Само, дечица, принципът ще е същия. Ако отговора е да, закръгляме. Ако отговорът е не, задраскваме. И задачата ви е да откриете на коя от тези картинки може да бъде топло. Кой не е работил? Любов. Любов, заповядай. Така. Любов, твоята картинка ще бъде компютъра, бюрото с компютъра. Потърси го. Това ли е? Това е телевизора, миличка. Това е картинката. Добре. Можеш ли да си я свалиш малко по-надолу, защото ти е висока? Свали я по-надолу. Хвани я. Точно така и я премести по-надолу. Браво! Справи се чудесно. Тази картинка топла ли е? Твоята картинка топла ли е? Не. Може ли да излъчва светлина? Не. В момента не може, защото компютъра е изключен. Добре. Хайде, можеш. Какво да направиш? Ще го задраскаш или ще го закръглиш? Избери си цвят. Добре, правилно. Какъв цвят си избираш? Браво. Задраскай го. Цялата картинка можеш да задраскаш. Цялата. Добре. Готова се, справи се чудесно. Благодаря. Иван не е работил. Заповядай, Иван. Много ви моля, по време на урок други неща не искам да се коментират. Така, Иван, твоята картинка е ето тази. Какво е това? Какво я изразява? Какво е? Това е кухня. Тя може ли да излъчва топлина? Да. Правилно. Какво ще направиш? Ще я задраскаш или ще я закръглиш? Ще я закръгля. Правилно. Избери си цвят. Или ти вече си избрал, добре? Аз не съм си
Добре, избери си кой цвят искаш да бъде. Червени. Червения. Добре, закръгли си. Браво, справи се чудесно. Благодаря. Така, дечица. Кой друг не е работил? Димитър, ти си работил. Алек не е работил, точно така. Алек, заповядай. Остана последната картинка за теб. И на тази картинка искам да си помислиш, тя дали излъчва топлина. Не. Не излъчва. Излъчва ли светлина? Не. Излъчва само ако е включен, но той в момента е изключен телевизора, нали така? Затова какво ще направиш? Ще го закръглиш или ще го задраскаш? Ще го задраска. Правилно. Избери си цвят, ако искаш. Червен. Добре, задраскай го. Може и цялото да го задраскаш. Точно така. Браво. Браво. Справи се. Чудесно. Следващата игра. Така. Дечица. Точно така. Тук имаме друга задача. Устичката затворена. Да видим. Оги не е работил. Оги, заповядай. Дечица, тук има 5 деца, които играят на нещо. Има игри, слушайте всички, има игри, от които ни става топло. И такива, на които не ни става топло. Защо ни става топло? Защото се движим, нали така? Когато тичаме ни става топло, когато скачаме ни става топло. И се изпотяваме, нали? Знаете как се изпотявате, като отидете на футбол или като играеме навън? И има игри, на които не ни става топло, защото не се движим. Хайде да видим сега. На Оги неговата картинка ще бъде ето тази. Оги, на тази картинка става ли му топло на детето? Да, точно така. Защо? Защото точно така. Какво ще направиш? Ще я закръглиш или ще я задраскаш? Браво. Хайде, направи го. Избери си цвят. Браво. Точно така. Благодаря, Оги. Следващото детенци е Мишел. Мишел, твоята картинка е тази, на която детенцето гледа кино. Можеш ли да я откриеш? Точно така. Тук става ли му топло на детенцето? Движи ли се то? Не. Кой отговаря? Кой трябва да отговори? Мишел, точно така. Мишел, на тази картинка детето, става ли му топло? Йоан, седни се на дупето. Не. В такъв случай какво ще направиш? Ще я задраскаш или ще я закръглиш? Ще ги задраска. Хайде да го направим. Избрала си цвят. Задраскай. Браво! Благодаря, Мишел. Така, кой друг не е работил? Отивам до туалета. Добре. Йоан, ти не си работил. Заповядай. По време на урок, нали знаете, че не се става? Отивай. Не. Така. Твоята картинка е картинката с колелото. Какво ще направиш? Ще я задраскаш или ще я закръглиш? На нея става ли топло или не? Не. На детенцето става ли му топло, когато кара колело? Не. Не ли? Не се ли движи? Движи се. Движи се. В такъв случай топло ли му става? Не. Нали говорихме, че когато се движим, ни е топло, а когато стоим на едно место, не ни е топло. Не ставаме топли. Добре, хайде избери си друга картинка тогава. Ето тази. Когато детенцето рисува, то стопля ли се или не? Да. Стопля се.
Изтопля се, когато рисува. Но то стои на едно место и не се движи. Добре. Хайде седни. След мъничко ще решиш друга задача. Така, Наско, ти работил ли си? Заповядай. Така, твоята картинка ще бъде тази с колелото. На нея какво прави детенцето? Ще се стопли ли или не? Да. Ще се стопли точно така, защото се движи. Кой говори? Хайде, избери си цвят. Добре. И какво ще направиш? Ще го закръглиш или ще го задраскаш? Ще го закръглиш, добре. Добре, закръгли го там, доколкото можеш да стигнеш. Колкото можеш. Не се притеснявай. До там. Добре, до там. Важното е, че правилно реши задачата. Хайде, сега ще бъде Васко. Заповядай, Васко. Твоята картинка ще е на детенцето, което рисува. Кое детенце рисува? Според теб то движи ли се в момента? Ще се стопли ли докато рисува? Не. Не. Добре. Какво ще направим? Ще го закръглим ли или ще го задраскаме? Задраскаме. Правилно, хайде. Задраскай го. Браво! Браво на Васко! Благодаря. Кой друг не е работил? Калуян Владимиров. Така, а който не стои хубаво на дупето си върху килима, няма да работи. Алек, заповядай. Така, твоята картинка е на детенцето, което играе на играта. То движи ли се? Не. Ще го задраскаш или ще го закръглиш? Според това дали му става топ. Задраскай го. Браво. Браво. Благодаря ти. Сега е последната игра. Ето тази вече е различна. Кирил, заповядай. Разгледайте хубаво картинките. На едната картинка е топло, а на другата е студено. От тези имам предвид. Тези картинки, които са на някой от стаята. Как ще разберем дали през прозореца е топло или студено? Като погледнем какво е времето навън. Кирил, на тази картинка топло ли е или е студено? Топло е. Топло е. Как разбра? Как разбра? Защото през прозореца какво е показано? Слънце. И дърветата са зелени, нали така? Това се случва, когато навън е топло. На другата картинка какво има? На прозореца. Тъмно. Освен, че е тъмно и какво още има на прозореца? Според теб топло или студено е? Студено. Студено как разбра? Че водата грее. Защото има какво, моето момче, то толкова добре не се вижда от тук, но това е сняг, което означава, че навън е студено и има сняг. Така, коя картинка ще задраскаш? На коя не е топло? Добре, служи едно мъничко хиксче. Кой цвят ще си избереш? Добре, ей тук в крайчето и служи едно малко хиксче. И сега най-послушните деца, които са седнали най-добре, благодаря, Кирил, ще направят другата загадка. И тя е: първо, кой не е работил днес? Кой не е работил днес?
Христо не е работил днес само, нали така? Всички останали работихте. Всички работихте. Така, Христо, според теб, това малкото детенце, в коя стая живее? Момченцето. Можеш ли да го преместиш? Там, в която стая то живее. Да. Чакай, само секунда. Хайде сега, хвани го и го премести там, където то живее. Вярно ли е това, деца? Да, защото в тази стая има чанта, има моливи, има учебници и то, според вас, е там. Така ли? Да не би да е на бабата тази стая. А на таткото ли е тази стая? Добре, благодаря. Кой друг да бъде? Жаси. Жаси, заповядай. На кого според теб е долната стая? Я разгледай хубаво. На кого е според теб? На таткото. На таткото ли? Добре, премести таткото тогава. Не е ли на учениците? Ти как мислиш? Учениците. Не си смени отговора. Според теб ми кажи, коя е стаята? Коя е? На таткото коя е стаята? Тази. Добре, хайде премести. А на учениците коя е стаята? Тази. Добре, хайде премести ги. Браво! Деца, остана една картинка, благодаря ти. Остана една картинка, която не е нито за едната стая. Не можем да я сложим в нито едната стая. Коя е тя? Да видим сега кой ще бъде. Кой? Кой пак е минал напред от килима? Ще бъде Лия. Първа вдигна ръка. И тя ще задраска тази стая, тази картинка. Чакай. Там има отстрани едни картинки. Коя не става за нито едната стая? Защо? Бабата къде би я сложила? В коя стая според теб живее тя? При учениците или при таткото? При учениците. При учениците живее тя. Я разгледай пак и двете стаи. Бабата ходи ли на училище? Добре. Служи я където ти прецениш. Добре. Наистина тази стая повече прилича на хол. Така. И задраскай. Ти имаше честта да задраскаш другата рисунка, защото тя не можем да я сложим никъде, нали така беше? Чакай. Трябва да си избереш цвят първо. Избери си цвят. Добре, задраскай. С хикс, миличка, с хикс. Стига сега вече. Така, браво! Браво, дечица! Сега вече имате възможност да седнете на масите, където са ви листите. И продължаваме да работим. Последващата задача. Разгледайте си внимателно листите и върху тях трябва да отсветите само тези картинки. Разгледайте ги внимателно. Виждате ли отдолу къде са картинките? Които светят без електричество. Тоест тези, които не работят с ток. Разбрахте ли? Разгледайте внимателно сега. За да не объркаме, аз ще ви дам оливите и ще започнем да работим.